Здравейте, аз съм Дончо Георгиев. Продължаваме отново темите, свързани с нашата градина. Имахме много голямо прекъсване, затова се радвам, че отново ще мога да споделя с вас новите си идеи. В момента се намираме на место, което е като така нареченото опитно поле за мен. Тук проблема е, че нямаме напояване и тук разчитаме основно на мулчирането. Много хора са чували за това мулчиране. Аз няма да ви развивам теориите и подробностите. Само знайте, че мулчирането е застилането на почвата с някакъв материал. Хубаво е този материал да е такъв, който помага на растенията, т.е. след известно време се превръща в тор. По този начин растението се подхранва и няма нужда от съответно отстраняване. Както виждате от тук това место, виждате, че няма никаква трева, а съответно е имал доста трева. Значи от есента това нещо е застелено с велпапе. Отгоре е сложена дървена стърготина, трици, както му казват дървени. За по-лесно участъците са разделени на секции, като са сложени, както и в предните клипове показах, пластмасови кофи, които са вътре пълни с малко количество чакъл и отгоре наполовина са пълни с горски тор. Полуогнил, с идеята, когато вали дъжд, да може да се подхранват корените на растенията. Ето това е една лоза, която е съвсем млада на 2 години, свежа, силна. Това е американска лоза, която е с много силен корен. Чакаме някъде около 3-та година да бъде достатъчно силна, с достатъчно добри охранени пръчки, на която ще заложим някой любим сорт от българско грозде. Другото нещо, което искам да ви кажа, значи малко ще сменя подхода за обясненията, тъй като нямаме чак толкова много време и имаме интерес определен всеки има от дадена тема. Затова към това, което ви обяснявам, пак ще ви кажа телефона си, на който можете да задавате въпроси. Значи телефона е 0885 35 0017. По всяко време може да задавате въпроси и за темите, които ви интересуват. Също така, всяка първа неделя от месеца ще провеждаме безплатен курс за неща, които ви интересуват. Там ще говорим за ашладисване, там ще говорим за размножаване на растения с резници, които днес ще ви покажа как става, но всяко нещо е толкова лесно, колкото когато го видиш. Затова на всеки, който нещо не му е ясно и има интерес, моля да заповяда, за да може да усвои някои техники, за да може да има добра продукция и съответно обилна продукция с малко труд, за което ние се борим още от първата лекция, която ви снимах и ви показах. Другото нещо, което искам да ви кажа, това е така наречената колекционерска градина. Тъй като на това место поникнаха много така наречени диви издънки от дива джанка, дива слива, дива круша, и за да не ги премахвам, и тъй като се опитах да засаждам растения, които съответно искаха повече напояване, се оказа това нещо недобро като вариант, тогава реших да заложа на варианта колекционерска градина. При колекционерската градина какво правим? Първо, тъй като не знаем и не можем да разчитаме на това, което залагаме и което самата почва
дава като добър плод, ние залагаме съответните експериментални калеми. Значи на дърво от джанка, дива, ще ви покажа след малко, залагаме едновременно и кайсия, и череша, и слива. И наблюдаваме как се развива самото дръвче. Т.е. всеки клон как се развива. Значи има клони, които се развиват равномерно, дават добър плод. Има и такива, които не се развиват добре. Тоест, примерно, черешата не върви добре. Съответно, след като вижда, че не върви, съответно я премахвате и оставяте това, което върви. Тъй като предимно, когато питате агрономи или агроинститути, те казват, добре е да изследвате почвата, има специални лаборатории, да се заплатите, за да разберете какво ражда вашата почва. Но вече тези лаборатории, доколкото аз поне знам, почти ги няма и вместо да давате излишни средства, по-добрият вариант е този, който аз съм приел. След малко сега ще ви покажа как е решен въпросът при дръвчета, на които съм заложил такива калеми. Ето това е едно дръвче, на което съм заложил стандартно 3 калема, кайсия, череша и слива. Тъй като съм установил, че на него специално и черешата и сливата не са вървели добре, аз съм ги премахнал и съм оставил кайсията, която е много редовита и съответно за мен тя представлява интерес. Ето тук експериментално ви показвам как съм заложил на едно дръвче кайсия, слива и череша. В момента и трите вида се развиват и съм ги оставил в този вид. Тук мога да ви покажа дива круша, на която е заложено в момента круша масловка и съответно още един вид круша, която още калема е малък и не се е развил. Тук мога да ви покажа друга дива круша, на която е заложена един сорт круша, след това друг сорт круша и още един сорт ябълка. От другата страна има още една круша, пак е дива. Значи предимството на дивата круша е, че прави много силни корени надолу и сама се търси влага. И почти няма нужда от никаква поливка. Поне при мен за сега това съм установил със сигурност. В момента виждате колко много плод има и единствено на малките дръвчета, там ето една ябълка там е премахната. Останали са две малки ябълчици, на които съм заложил круши петровки, които са много родовити, много ароматни и разчитам на тях да се развият и съответно да получат добра продукция. Друго нещо, което аз ви бях споменал и в първата лекция, разчитам на дръвчета, които рано плододават и имат запас от зимата по отношение на влагата. Значи ето това е ябълка петровка, това също е ябълка петровка и това тук съм почнал да засаждам и нови млади ябълки петровки, тъй като съм се убедил, че тези ябълки изключително много плод дават, нямат нужда от специални химични обработки за пръскане и добра коренна система развиват. Да. И това е основно, както ви казах, разчитам да се засаждат на огнища. Това е най-лесният вариант. Слагал по принцип и по една тръба, която долу в корените, това допълнително подпомага, когато в август месец трябва да се заложи по-малко влага задължително на всяко дръвче, тъй като в август месец е доказано, че се залагат пъпките за следващата година. Т.е. дайните пъпки за следващата година. Т.е. ако вие август месец не положите малко усилия, да подадете малко влага на всяко едно дръвче, следващата година няма как да получите продукция. Това е. Въпреки че цяло лято може да не поливате, в август месец трябва да се подаде по малко влага. И с това мулчиране
и с тази малка влага, която сам подавам през август месец, аз имам достатъчно много продукция и съм доволен от това, което съм постигнал. Така че, ако имате въпроси по отношение на влагоподаването и на колекционерската градина, също така и на мулчирането, можете да задавате въпросите винаги по всяко време на телефона, който ви дадах, и съответно може да заповядате нагледно да ви покажа как стават особено ашларисванията, тъй като нещата са прости, обаче докато не се покажете, докато не минат през ръцете ми, няма как. Аз съм минал вече по този път, знам просто как стоят нещата. Ето, мога да ви покажа тук едно дръвче, което е дива трънка, на което е ашларисана мушмула, втора година. За сега се развива много добре. Допълнително там съм засадил 3 диви джули, на които едната е заложена коруша, също ето има там плод, се вижда. На другата има ябълка, също има плод. И на третата има мушмула. Това са вариантите да не се изкореняват дръвчетата, а съответно да се залагат на тях добри сортове от плодни и вкусни дръвчета, за да имате добра продукция. Ето, във връзка с ашларисването на дивите екземпляри, ето ще ви покажа една дива лоза, която съм заложил миналата година за първи път с калем. Виждате само една малка, не все още голяма лоза, която на втората година виждате колко много грозди е родила. До нея съм сял една американска лоза и една българска лоза, които също са диви, които следващата година ще бъдат ашларисани по подобен начин. Затова още на първия клип ви казах, залагайте на диви екземпляри, защото те са с много силна коренна система, много са самите растения са здрави, нямат нужда от пръскане. Ето тази лоза защо не се пръска и виждате какво грозди е дала още на втората година. За засаждането в огнища, за което ви бях говорил също в първото филмче. Ето вижте експериментално 2 корена с патлажан, напълно достатъчно на 10 дена ти дават по 3-4 патлажана, което за мен е напълно достатъчно. С много малко поливка, с много малко грижи имате това, което ви трябва. Сега ще покажа и подправките на магданоза. Ето ще покажа и магданоза, както съм усял пролетта, тук в рамките на 3-4 огнища, което е напълно и предостатъчно за едно семейство. Сега ще ви покажа и пипера. Също експериментално. Това е чудовище, това е свирие. Ето, това е 3 корена чорбаджийски пипер, който е напълно достатъчно за мен, и няколко огнища с чушки севрие. Ето вижте, те сега първа ще дават. Има и чушки капия, които също ги очакваме в близко бъдеще до края на септември месец да почнат да дават. Така че това е напълно достатъчно в едно семейство да задоволявате нуждите си, без да бъдете разточителни и да засаждате големи площи, в смисъл, които трябва да се копаят, които трябва да се поливат. И съответно съм ви казал, че нашата идея е с малко труд да получим добра, хубава и много реколта. Също така да ви поясня, между другото, ако съм пропуснал да ви обясня, значи в огнищата има така наречената торопочвена смес. Това е огнилоборска тор с
речна наносна почва, смесено, и перлитов пясък. То се вижда тук как е. Това нещо се вижда как е смесено това нещо. Ето там съм сял даже късни картофи по същия начин, ето как са вече почнат да поникват. Тук съм сял домати, които са от култуци допълнително коренени, които са много устойчиви, много родовити. Сега до 2-3 седмици трябва да почнат вече да дават сериозно. Това също го правя експериментално, не ви казвам, че е традиционна технология, но другите домати хвърлят цвета си, а тези домати са много по-устойчиви и затова експериментално съм сял от тях тази година. По принцип аз обичам да експериментирам и всяка година правя по нещо ново. Исках да ви обърна внимание на размножаването на растение чрез резници. Както вече говорихме за калемите, но другия приоритет, който е при мен, това е размножаването с резници. При резника имате много сигурна избирателност на съответния вид и сорт и много по-голяма сигурност по отношение на това, което сте вложили. В момента мога да ви покажа тези лимончета, които са взети от един много добър лимон. Вложени са около 6 резника, 4 резника са се коренили добре и за сега вървят много добре. Но тук има малко по-особена технология на отглеждането. Това допълнително мога да ви кажа, след като се видим и съответно, ако имаме повече време да ви обясня. Това е за сега.